Само следвай мелодичното ми гласче. Не надничай! Айк! И отвори ги! Та-да! Какво ще кажеш? Какво и беше на старата кола? Три думи са ли? Кола с 6 колела. Хайде, качвай се! Регулира се. Били престанал! Все едно сме освободили тигър. О, какво? О, Не стой така! Натисни копчето! Аз ще затворя. Ужасно съжалявам. Ало? Натисни копчето! Не дей да пипаш нищо! Остави на мен! Опа. Слез от колата, моля те! Вън! Излез от колата! Стани! Това е странно. Къде е въздушната възглавница? Ох, липсва ми старата кола.